какъв вид риболов избрах, на щека. За Margin Rig използвам топ сет с ластик номер 11 на Престън, червения, който е, дано да не се бърка, мисля, че е 11. За основно съм си избрал 0.18, понеже тук на марджина, повечето от вас, както знаят, рибите са големи. Плувка съм си избрал на дайва 4x14. И да минем надолу към отежнението. Отежнението, основното отежнение ми е групирано, или както го казваме тук, бълк. 7 дропера номер 8 на балабени и хукленд използвам 4 инча. Ползвам кука LWG на Guru. Така, сега ще ви покажа как да си примерите дълбочината. На английски го казваме how to plumb the depth. Сега ще ви покажа какво е нужно и какъв начин да се примерите дълбочината. Така. За целта са ни нужни плумет, дълбокомер, нагоре използвам, който е малко по-голям отдолу, за да може, както казах, на брега ще фащаме, то брега е така леко скосен надолу и когато меря дълбочината, ако е примерно круша, ако не е с тази форма, то се търкаля надолу и не може да се спре, като е с тази форма, така ще се спира по стръмното надолу и ще можете да се примерите точно дълбочината. Какво правим? Взимаме куката, прекарваме от този край и както виждате има прорез на самия плумет и отдолу има. Това нещо е гумено, където може да се забиете куката. Така я забивате. И сме готови за работа. Точно това нещо трябва да се получи. Сега ще ви покажа във водата, тук къде трябва да си примерите дълбочината и колко трябва да ви се показва плувката. Така, сега вече сме във водата. Какво търся, какво искам да намеря? Ще ви го кажа и на вас. Търсиме, понеже тук е стръмно надолу, както му казваме ние слоп. Аз търся да намеря поне малка част, която да е равна. Може би 10 на 10 размер, квадрат. Такъв, който му казваме тук dinner plate. Това преведено на български означава чиния за вечеря. Така, това нещо търся, за да мога да се презентирам, да мога да имам по-добра презентация. Значи, ето виждате, как тук вече става по-плитко. Така. Като дам малко по-навътре, виждате как става дълбоко. Аз търся точно ей това нещо тук. Да ми е почти, както казах, 10 на 10. Почти да ми е еднакво. Значи ей, почти. Значи за те, ако дам малко по-нагоре, става по-плитко. Ако дам малко по-навътре, плувката ми потова. Значи, ето къде е моето място. Тук ще фащам. Ей, за да мога да си направя презентацията, перфектно. Така, това е. Когато мерите дълбочината, горе-долу, под самото тяло на плувката, около половин сантиметър. Да ви остава, за да може да презентирате добре. Ето го, почти става, почти еднакво. Тук има леко надолу тръгва, но това вече ще го оправя с отсрещния бряг. На отсрещния бряг си имам набелязан маркер. Да, маркер може да се каже. Имам си набелязан маркер и тук си набелязвам самата щека, където я държа с тиксо.
Така. Другото нещо, което искам да кажа на всички мои почитатели, които сте се абонирали за канала, имам една приятна изненада за вас. Бях решил да не се прибирам в България тази година, но знаете, всички имаме семейства, имаме и деца, а те децата са ни слабост и на тях не можем да откажем. И по този повод реших да се прибера тази година в България. Ще го публикувам това във Facebook страницата си. Ще ви кажа къде съм, някой от вас ако реши, всички сте добре дошли, можем да се запознаем на живо, да се поговорим, както се казва, и да се запознаем. Добре, че ме подсети оператора, ще да го пропусна този момент, сега ще ви покажа как да се захраните. Ще ви дам отблизък кадър там, където ще храни. Готово ли това? Добре. Така. Значи ние си премерихме дълбочината, бяхме тук. И така. А ще захраним лепота. Може би една педя зад самото петно. Леко мека храна. И... След като захранихме, марджина ни е готов, захранен. Ще го оставим да почини малко. Тук му казваме рест. Оставяме го горе до около половин час. Без да хвърляме нищо, без да храним, може би и 45 минути. Оставяме го така с храната и след 40 минути се върнем там. Come on, you fucker. They're not on the margin as well, like. No, sir. If they're not out there, they're not going to be in the margin. No. What I was thinking, the margin will get warm up like faster, like. Well, I didn't get any up the island anyway. That's shallower than the margin. Oh, you didn't get any there, like, no. Yeah, I got a couple, like, but fuck all. But you get like mostly skimmers, like in the. And then you... Two skimmers and six carp. Did you? Oh, good though. And what about on the site on the island? Well, I didn't fish over there. But like, is it shallow there or... Oh, deep. It's like this. Oh, yeah. Yeah, I'll try there anyway. Soon you go, like, I'll try there. Супер, сега трябва да има удар, да е. Оп. Батнаско ще стане работа. Готви са, ще има екшене сега след малко. Да, ама някой път, като изчакваш много и не е хубаво. Айде. Много е умна. Тя толкова пъти е бодена тук, че е станала професор, брато. Тя от 10... Не, това беше калване, сега трябваше засека. Го изтървах. От
20 години е направен язовира и тази риба тук е от 20 години, брат. И кой калване е стар вагде. Къде е рибата? На пропадане. Че бат. На пропадане мазе, бе. Така викат, на пропадане мазе, бе. Как мазе? Кота зеве, приятел. Кота зеве да има. Рибата го зова. Зе го кари го откарала, не знам. Дай тук на самбат на спя. Значи имах едно калване на марджина. Както видяхте, ми се откачи. Ми взе на пропадане. Сега в момента си пръскам дроперите и правя абсолютно съвсем друго разположение на дроперите. Както може да видите тук по на 3-4 см. Това съм го правил в друго видео. Мисля, че се казва повод за щека за капризни риби през пролетта. Значи, тук ще става една по-друга презентация и се надявам да фана този път да не ми се откача. Не. Калванята ги изтървам. Fucking too late, like. Айде. Разбрали сега кой искала малко да намаля дълбочината? Абе, откачат ми се, значи така ще правите, когато имате калванята и не мога и ви се откачат. Малко пускате по-плитко. Зарпвате плувката надолу. 2-3 см. И е така се реализират калванецата. Юбре! Голям си, бе! Сега ще го покажа, да. Се опитам да го покажа. Само да мога. Красавец.
Много хубав. Чак, чак, чак. Добре, добре. Оп. Точно така трябва да се прави, защото иначе ако е на земята и става грешка. Но в момента това нещо е правилно. Хайде да фаним още една. Така, за стръв използвам царевичка, малко майкропелец и малко мека храна затапвам отгоре като тапичка му правя. И това ми води до успешен риболов. Така, пак тук на марджина, преди да фърля, преди да сложа там, макар че имам в чашката пилетки, пак фърлям малко, колкото за атракция на рибата. Да я атрактирам. Не за атракция ми, а трактор. Как да го кажа, не знам. Така, какво правя тук? Потапяме леко. Ето виждате и резултата не закъсня точно след 10 секунди. Съм на втора риба, която дърпа ластик, иска да отива от другия край на брега. Да си дърпа, той това е работа. Значи когато ви взима ластика и така пускайте долу щеката към водата и то се усещате. Сега в момента спря да ме дърпа и си дърпам назад. И почвам да работя с топсета. Пак топсета близо до водата. Виждате, ластика не се изплъва преди. Това означава, че рибата не дърпа и се дигате нагоре, но сега усети вече, че куката е в устата й. Пак долу. Държите, докато се измори и дигате. Само да я видя, мисля, че е хубава риба. Пак по-малко придърпвам. Дигам. Ако е голяма риба, е хубаво да побързате, да изкарате, докато се усети за какво става въпрос. Но тази не е много голяма. Дай. Дигаме и не може да е гребна. Дай. Оп. Yes. Ще показваме ли пак? Чакай да се опитаме да покажем. Дали ще можем? Ране. Пак така. Ето го. Оп. Да, ето. Не се стиска. Ето ви. И шара. Нека да го върнем обратно. И да се приготвим за следващия шаран. Събърсваме ръчичките. През това време, докато се презаредиме, ето, 10-15 пилетки. Само е така. Цък. Достатъчно. Тъй. Вземе. Газ. Ай го.
Не. А, давай бе. Иска пилетки малко да фърля. Пилетки, иска пилетки. Иска малко пилетки, дай ми шанс. Виж сега пилетките като фърля, какво става. Гледай се. Мамка му. Къде отиде бе, бат Наско? Няма да го казвам. Е, какво стана бе, не ще? Знам. Е, това нещо трябваше да стане, ма преди 30 секунди. Ще изчакам, няма проблем. Давай, давай, аз съм на това. Не съм на зум. Не си ли? Еее, чакай бе, къде тръгнава? Гледай, гледай. Аха, виждаш за ком трябва сега това? Е, тази пръчка дед викаш. Тази пръчка е къде е махнал? Тая ръба съм я закачил отвънка, гаранцията там. Foul hooked. Защото много напира, пък не трябва така толкова много да напъл. Тя иска да ми вкара щеката в водата. Всеки момент може да се откачи даже. Гледай, гледай. Тя иска да преплува другия язовир, да преплува язовира, да иди от другия край. Гледай, гледай, гледай какво плува. Баба. Няма. Тоя ластик може да се разпъне 20-30 метра, брат. Той се разпъва 5-6 пъти от дължината си. Чай да видим. Йоу, той люпенен, бе. Браво. Голяма риба, бат Наско. Хубава риба. Браво. Малко шоу да направим. А за какво стана това? Всички хора нас гледат. Коли си като дойде, тук е един от България. Япо, сам глим тук мати си на фаща. Чакай, не мой.
Чакай, че той е голям. И се върти и не ми дава нищо да прави. Добре, защо сега? Чакай, сега ще пуснем, бе. Kingdom. Хубаво, ако мога да видя къде ми е куката, ще е още по-хубаво. Къде съм го забил, брат? Точно в устата. Има още слуз да ева. Има още слуз, това е тако, деца заземява, брат. Та слуз още седи по нея. А значи, че водата много студена. И сега като се постопли малко към 4 часа и виж, почна да се размърдва рибата. Да го варя? Не. Що? Ще го изтървеш. Няма, бе. Няма, бе. Е, за това говорим. Опа. Нека да я върнем обратно. Преключихме ли или още? Добре. Така, приятели, напреднахме много с времето. Много ми беше приятно и на мен. Надявам се на вас да ви е било приятно видеото и риболова, който направихме днес. Но ще трябва да събираме и да се прибираме в къщи, защото не очаква много път. Виждате язовира, стана може би един прекрасен риболов. Пак се повтарям и го казвам. Моля на който му е харесало видеото, на който му харесва канала, моля да му подкрепи в YouTube. С пръстче нагоре или като се абонира за канала. По този начин наистина много помагате на мен и на моя екип да правим видеа и да сме все така ентусиазирани. И да ви показваме още и още неща. Много работи има, които още ще ви покажа. И както казваме тук в Ирландия и както винаги завършвам моите видеа, Tidelines.